Среща, скъпи приятели! Днес е Велика събота и в полунощ православните християни ще се поздравим с Христос Воскресе. Пожелавам ви един цветен и усмихнат празник. Бъдете здрави и благословени! Започнахме с песен на талантливата гралска певица Сорина Богомилова. Наши гости днес са и музикантите от оркестър Плам, водени от акордеониста Пламен Димитров. Тук е и младият певец Антонио Симеонов, който ще запее в дует с Сорина Богомилова. Ще танцува танцова формация Asti Dance с хореограф и ръководител Николай Бояджиев. Едни прекрасни млади хора ни е довел в студиото младият певец Петър Кирилов. Те са лауреати на първият конкурс за северняшка и доброжанска песен, наречен Пендара. А сега ние продължаваме с една много-много красива бавна песен на Сорина Богомилова. Девойке се Богу помолила. Thank you.
ваше крила лебедови, да си пръкне. Сорина Богомилова ни гостува, уважаеми зрители, отново в Иденашенската музика с най-новите си песни и можем да кажем, че всъщност това е тяхната телевизионна премиера. Добре дошла, не спираш. Добре заварила, благодаря Дани за поканата. Ами, изминалата година в началото се почудих с какво да се занимавам, тъй като знаете, да, всички знаят какво паузи, е положението. Да. И записах на 30 песни, браво. Може би 35-6. Това трябва така, да се прави. Така че имам доста нови песни, това трябва да се прави, защото това остава. Да. И това е мисията на, всъщност, на певеца. Точно кажи нещо така за най-новото, което представяме днес. Повече фолклорни, повече авторски песни ли са това? Значи, те са авторски песни. По-голямата част, мои, да, тексти и мелодията са мои. Аранжиментите са на Валери Димчев и на Пламен Димитров с оркестър Плам са изсвирени. Всъщност, какво да кажа за песните?
Може би тази изминалата година реших да запиша по-спорни песни. Две от които са от по-спорните песни. Сега ги представям в предаването. Това са Ой, Димитриче и Семе Яд, мамо. Защото чувала съм ги във всички краища на България. Особено с Ой, Димитриче, да. Знаем, че извора е на баба Гуга. Георга Пинчурова. Да, да, но благодарение на Лозан Иванчев, който е най-възрастният хореограф, може би в момента, над 90 годишна възраст е, споделих с него идеите, чудех се какво да запиша от нашия край и той ми казва, аз ще ти кажа, ой, Димитриче, аз как съм я правил преди повече от 30 години, малко по-различна е с припев. И аз бях много учудена, защото всички я знаеме как е всъщност. И по различните краища на България, независимо в какъв стил я пеят, дори в македонския чух, от което се изненадах, направила един припев от друга песен. Дай ми донке кръпчето. Това е припева, ще чуят нашите зрители. Всъщност това, което изключително казваш... интересна е и аз реших така да я запиша точно както той ми каза. Страшно ми харесва, защото то показва, освен че ти търсиш новото, различното, така се допитваш и до хора, които познават тази старинна фолклорна култура. Естествено. И още едно доказателство, че фолклор е многообразен и е много пренасяне по някакъв начин, в който толкова много нюанси, поколения внасят нещо, ето ти внасяш твоето. И това е всъщност за пример, защото така трябва да се прави, по този начин да се върви, а не просто да се записват едни готови штампи популярни, точно както така, за съжаление се прави. Но, Дани, аз почти 99% държа стилово да си останат. Не бива да разваляме Богу, стила. Така. Не бива. Аз съм една и аз винаги го казвам и много тези, често които говорим много тук. Много държа на това нещо. Че трябва да го пазим този прекрасен български вокален стил, защото има много опасности, много влияние. Точно да не така. Вземе да изчезне и да не може да познаем какво всъщност, и как се пее. Всъщност ще чуят нашите зрители останалите песни, освен тези две. Всичките са авторски. Всъщност това са граловски песни. Текстовете поднесени са по приблизително нашия диалект. Нали, по-разбираем начин са думите, защото ако седнем на пернишки да говорим, става страшно. Да обясним точно, защото понякога сме имали нали, спорове за авторството. Това са твои мелодии, създадени точно на базата така. На традицията точно и твои текстове. Така. Какво значи мой? Примерно слушала съм много песни през точно дългото време, в което работя. Така точно така. И може би някой ще каже, прилича на тая, прилича на оная. Не точно. Не. Правила съм ги с много голяма любов. Много бързо съм ги направила и текстово, и мелодия. Не ще те чуем и в дует с Антонио Симеонов. О, да. Любимата песен. Любимата ни песен е всъщност аз работя с Асти Денс, които ще ги видят сега с твоите песни с ръководител Николай Бояджиев. Това им е поредната любима песен след Търне моме. И Ой, Димитриче обаче. И това им беше любима песен. Сега тръгнала Евела. Исках да те питам. Казваш, че си направила много неща, записала си ги. Това е чудесно. И това продължава една традиция, която ние имахме да се прави качествена музика. Точно така. Защото напоследък аз, ти кажи какво мислиш, не наблюдавам, че не се прави толкова качествена музика, колкото само се снимат клипове. Не, че Дани, е лошо това. Не ми се е иска да казвам музиката. Нещо, което... А, кажи го, защо? Това са проблемни напоследък неща. Напоследък какво чувам? Тревожни. Много тревожни. И трябва да се говори за тях. Много тревожни. Например. Една македонска песен с тракийски орнаменти и македонски аранжимент. Или пък, не искам да споменавам имена, защото са изключително популярни песни. Една е Сърцето на Шуплука, песен, която, като се каже Шуплук, е тази македонски начин и то с един ритъм на широка девятка. Това е просто много не ми се говори. Така тревожно, да се и бъркат тези стилове, да да се похабяват, а по-страшното и друго. Сега под формата на някакви модерни неща, ето днес слушах една песен, която минава за модерна, за етно версия, толкова фалшива, ужас, като пеене, но отстрани имаше много модерен саунд. Ужас. И ето тези неща, когато ги видя и заснети, като видеоклипове, защото това е манията на повечето певци днес, а не да се направи нещо качествено, скъпи, което да остане във времето.
Да, само клипове, но съдържанието го няма. И затова поздравление за това, което правиш ти, защото това е мисията на певеца. Да съхрани българското стила, традицията. Точно така. Да върви и още нещо. В крачка с мисията за напред е да останат тези песни, да се пеят. Ти знаеш, аз съм го казвала и в твоето предаване, че моите песни се пеят от малки до големи, всички в училища. И това за мен е нещо, какво един певец иска повече. Аз си пожелавам по този самоотвержен начин да следваш своя път, да си здрава. Пък хубавите неща, те ще останат сега. Сорина Богомилова и Йовината. Сега Сорина Богомилова ще излезне малко от песенния свят на Граово, за да ни представи, да видим и да чуем нейния северняшки вариант на песента «Теменуго, теменушке». Я си любим, я си мамим, леле, я си любим.
Букет от много красиви и разнообразни песни е подготвила в днешното издание на Иденашенската музика Сурина Богомилова. Сега предстои да чуем точно една такава песен «Пойди, мило либе». Една красива и обичана песен «Ой, Димитриче» Сурина Богомилова. Yeah.
сега предстои да чуем обещания дует на Сорина Богомилова и Антонио Симеонов. Сега, приятели, в студиото ни предстои да влезнете и да чуем изпълненията на лауреатите на конкурса за Северняшка и Доброжанска песен Пендара. Първо от тях ще бъде Пресияна Леонидова от Варна и песента Барем се Ерген находих. Пресияна Леонидова.
Владо Певец, Петър Кирилов в Иденашенската музика, този път обаче не като изпълнител, а като създател и организатор на един конкурс. Конкурс за северняшка и доброжанска песен, наречен Пентара. Добре дошъл. Добре сте заварили. Твоя ли беше идеята за създаването на конкурса? В трудното време, в което през отминалата година живяхме, се роди идеята за създаването на този конкурс за северняшки и доброджански песни Пендара. Да, моя беше идеята и се радвам, че успяхме да я реализираме. В началото да уточним, че това беше първото издание и то е онлайн. Точно всъщност така. Провокирате пандемията, ситуацията за това, че изпълнителите не могат да бъдат по сцените. Точно така. Време, в което всички ние имахме нужда да се срещаме с зрителите или пък да бъдат изпълнителите показани пред обществото. Това е един конкурс, в който точно това ние успяхме да дадем на тези изпълнители и се радвам, че в него се включиха повече деца. Всъщност 216 изпълнители от всички краища на страната за по-малко от месец разучиха хубавите северняшки и доброджански песни. Също така имахме и участници от чужбина, което мен лично много ме радва, защото българската песен синор няма, казват, и нашите участници от Великобритания, Молдова, Украина и други я изпълняваха с желание и радост. Оказва се, че глобалната мрежа, интернет, скъсява, всъщност елиминира разстоянията и така е много по-лесно. Добре, смисълът от един такъв конкурс? Защо го правиш? Кое те провокира? Само трудната обстановка? Или има на тази възможност за достигане до много повече хора, за връзката, контакта с много повече участници? Ти самия спомена колко много хора са проявили желание. Какъв е смисъл от един такъв конкурс? Контактът е нещо, което обединява всички нас като организатори и като участници. И има такава приемна връзка като бумеранг, която ние усещаме. Но всъщност аз съм бил и сега в тези времена гледаме конкурси, в които критериите са по-различен начин поставени. Моята идея беше като изпълнител на северняшки фолклор да направим един конкурс, който да има ясни критерии за песни само с северняшко и с доброджанско звучение. Тоест, ако се появи друга песен, тя се елиминира. Да, точно така. Всички изпълнители изпълняваха северняшки и доброджански песни. Казах критерии, преди малко ще кажа и какви са били те. Предварително бяхме изготвили листа с едни от най-ярките имена представители на северняшкият и доброджански фолклор. Завещали ни всъщност една голяма история и една голяма вокална памет, която и до ден днешен я имаме и сме благодарни на тези изпълнители. Да ги споменем някои от тях. Тези изпълнители като Калинка Вълчева, Галина Дурмошлийска, Добра Савова, Димитрина Кунева, Анастасия Костова. Това се сел Добружа от Завърняшките. Борис Машалов, Кайчо Каменов, Василка Дамянова. Мита Стойчева. Мита Стойчева, разбира се, да. Добре, като всеки конкурс имаше и жури. То също е работило и оценявало онлайн. И все пак, трудно ли се избират най-добрите от всички тези, колко каза, 260 и повече кандидати за участие в този конкурс? Какъв е критерия също? Трудно беше и на нас като организатори да получим всички тези видеоматериали, които изисквахме да бъдат снимани непосредствено преди да ни изпратят клипа, да участват с нещо актуално и което да бъде специално за конкурса, а не с стари клипове, които да вземат участие. Тоест, провокирали сте ги да изпеят нова песен, така ли? Точно така. Значи, ние имахме участници от македонският и от родопският край, Странджа също и Тракия, които успяхме да провокираме да запеят нещо различно от тяхната фолклорна област, но да бъдат стилово издържани тези песни. Разбира се, професионалното членно жури, Калинка Вълчева, Галина Дурмошлийска и Даниел Спасов, мисля си, че ни им беше лека задачата да отсеят най-добрите. 34 всъщност изпълнители са наградени от всички тези, които участваха. Хубаво е това. Какво се случва с тези деца? Как се реализират? Защото повечето от тях наистина са в началото. Или са деца, или са юноши, които тепърва. Така. Хубаво е, че младото поколение изпълнява тези песни. Хубаво е, че по този начин те получават една популяризация.
едно за изпълнителите, а друго за песните, които оказва, че са позабравени, защото в днешно време много по-лесно изпълняваме една и запяваме една популярна песен. Ние като организатори на тези изпълнители, които участваха, търсиме концерти и изяви, дори в нашата община, също така и различно медийно отразяване, за да може талантът им да достигне до повече хора. Кое повече ги провокира да участват в конкурса? Това, че ще им се наложи да се поровят в сборници или да слушат стари записи на изпълнителите, или това, че вие като организатори, което е съвсем естествено и нормално, ще дадете популярност за техния труд, за техния талант, защото задавам този въпрос, защото като че ли наблюдавам повече желание в младите хора за външната показност, а не толкова за това какво искат да кажат с песните. Надявам се, че сте успяли да наистина да ги провокират. Аз мисля, че точно този конкурс създадохме с идеята да бъдат провокирани, за да издирят нещо ново и да бъдат мотивирани за кратък период от време, от една седмица, която ние дадохме, да разучат две нови песни. Избрахме в листата да бъдат и непопулярни песни, а не сме наблягали на това видеозаснемането да бъде професионално, защото и в домашна обстановка, да. Точно така. Според мен таланта може да бъде по по-различен начин показан. И когато човек е талантлив, независимо какъв ще бъде видеоматериала, това се вижда и забелязва. Точно така. Таланта винаги се вижда и забелязва. Това е много хубаво казано. Донесъл си и самата награда. Може ли да я покажем? Разбира се, това е златната пендара, която спечели Пресияна Леонидова с песента «Барем Серген находих». Тази пендара е от 1846 година, 22 карата, близо 2 грама. Така че, казват, злато се дава с чисти помисли и с така добри надежди. Ние връчваме на тези млади таланти и на победителката с надеждата тя да продължи да се занимава с песни, защото всички ще оценят таланта, не само нейният, на всички участници от Пендара, а и на децата, които днес са тук. Ние вече чухме Пресияна точно с тази песен. Аз ти благодаря, пожелавам ти твой ентусиазъм и креативност да не стихват, винаги да те провокира да правиш нещо ново. А сега продължаваме с следващия участник и награден в конкурса. Това е Мария Стефанова. Ще чуем две песни от репертуара на голямата Калинка Вълчева, «Я изгрей» и «Дружки Рада проговарят». Благодаря ти. И аз ви благодаря. Thank you.
очи. Яница Стаменова предстои да чуем сега, уважаеми зрители, един млад глас от Търговище, също лауреат на конкурса за северняшка и доброджанска песен Пендара. Чуем и последния лауреат от конкурса Пендара. Това е Ралица Генчева от Варна с песента «Женела е рада».
Днешното издание на и денешната музика, уважаеми зрители, завърши. Напомням ви, че остана изключително малко време до финала на инициативата Песента на моя род. Затова, ако сте пропуснали, пишете ни кои са песните, които са пели вашите предци, вашите баби и дядовци, майки и бащи, а вие очаквайте и специалното ни издание с Песента на моя род. Довиждане, до следващата събота.